Предаването съдържа продуктово позициониране. Тази седмица в предаването е интересно. Аз, Славчо Тошев, съм ви подготвил адски много секс-бомби. Предаването интересно беше на връчване на наградите за 2020 година. Останете да видите какво съм ви подготвил, кой застана пред камерата на интересно и какво сподели. Предаването започва точно сега. На събитието Секс бомба на годината няма как да не срещнем Мис България. Кажи ми, какво те доведе тук? Ще даваш награда или просто имаш достатъчно приятелки, които да подкрепиш? Доведе ме благотворителната инициатива, която събраните пари ще се дарят за сираци. И може би точно това е основната причина. И другата, разбира се, защото съм номинирана в една от категориите и ще видим какво ще стане. Като каза за благотворителни инициативи, с това ли се занимаваш? Събираш ли достатъчно пари за хора в неравностойно положение, за по-големи фондации? За съжаление, има страшно много нуждаещи се хора и болни, и дечица, и дори животинки, и природа. Има толкова много неща, които са непосилни, но лека по лека, стъпка по стъпка, мисля, че може да стане по-добър света. А мога ли да разчитам на теб, ако предаването интересно се нуждае от финансиране, да ни помогне с една благотворителна инициатива и да съберем пари за финансирането и продължаването му? Не, има и по-смислени неща. Не, че не е прекрасно предаване, но аз съм се настроила към по-различен тип аз благотворителност. Това беше в рамките на шегата. Откакто стана Мис България, какво ти донесе короната? Повече грижи или повече удоволствие, усмивки и разнообразен живот? Ами да ти кажа, повече грижи, но и повече удоволствие, защото аз съм човек, който е много активен, обичам постоянно да правя нещо, така че за мен това е окей, тази активност. Какво ти носи удоволствие да правиш? Кои неща те радват в живота? Ами те са страшно много. Не мога да ти разбера въпроса в личен план или в този с короната. В личен план, разбира се, защото с короната ясни са нещата, световен мир, така много пъти сме ги чували. Махаме да. И така. Затова кажи в личен план какво ти харесва, какво обичаш да правиш, какви обувки обичаш да получаваш подарък, например. В личен план много обичам да танцувам, наистина това ми е много зареждащо. Обичам да прекарвам време с близките ми хора и също така доста хора знаят, че аз много обичам да пътувам и го правя редовно. Кое е последното място, на което ходи, тъй като голяма част от българите се интересуват звездите, къде почиват, къде се разхождат и откъде пазаруват? В България ли имаш предвид или в чужбина? В чужбина, в България, знам, че в София, в Мола, да, вече да, всичко ти е ясно. Ами за последно прекараха коледните празници в Прага с майка ми. Преди това бях на Малдивите. Въобще живот... А в Малдивите беше ли с достатъчно красив джентълмен, с добра прическа, с подредена брада, фитнес тяло? Бях, защото там е доста скучно. Бях с много делфинчета, там имаше много делфини и маймунки. Наистина харесвам и как се справя с въпросите ми. Чудесна си. Беше ми много приятно отново да поговорим. Бъди здрава и ти пожелавам успех през 2020. Благодаря много. На Секс бомба на годината намираме един от най-обсъжданите и харесвани футболисти Дани Златков. Дани Златков, кажи ми какво те доведе тука? Ще връчиш награда или ще си избереш нещо за себе си или за приятелите ти да им го предложиш? Ами, тук съм за да връча награда. Надявам се човекът, който трябва да наградя, да присъства, защото виждам, че има още отсъстващи хора и се надявам да се получи добра вечер.
Мислиш ли, че претендентките, които са тука, са достойни, че изглеждат добре, че са достатъчно сексапилни, имат много фотосесии в България, в чужбина и наистина са достойни за короната, която ще бъде връчена днес? Виждам доста красиви жени тук в момента, пристигат и още. Не знам как ще успеят да се поделят тези малко награди. Надявам се да не се скарат накрая. Да не стане бой. Да, да не стане бой. Мисля, че всичко ще бъде в рамките на нормалното и нека най-достойните да спечелят. Виждам, че често се снимаш в клипове, в реклами и подобни неща. Ако някой от моделките ти предложи еротична фотосесия с тебе, би ли приел? Ами, ще поправя. Не се снимам много често в клипове, снимал съм се два пъти, отклонявал съм доста и съм отказал доста предложения. Не всеки може да си позволи финансово, Дани Златко. Ами... Сега от 1-2 милиона започва и сега нормално само Мария да може на този етап. Ако те обичам, да си знаеш, да съм ти го само, за да не забравяш. Липсваш, мило мое, друг си нямам, в мислите ми само с тебе се представям. Ако те обичам, да си знаеш, твоите очи, твоите очи, като не виждам, много ми тежи. Твоите ръце, твоите ръце, като ме гушкат най-добре. В реклами бих се снимал по-често и го правя. Какво да ти кажа? Кажи ми, би ли приел една еротична фотосесия с... Може би, секс-бомба на годината в България. Надявах се да си забравя въпроса и да не ме питаш отново. Аз вече съм... Айде, да не казвам на годинки, но съм вече малко поизраснал от тези неща. Имам две деца и не знам как те биха погледнали на подобно нещо. Ами, защото Кристиано Роналдо направи подобна фотосесия с модела Алесандро Амброзио и се зашумя в цял свят. Не знам дали си го виждал. Те са голи на повечето снимки. Въпреки, че Кристиано също има жена, деца. И затова те попитах този въпрос, тъй като теб те свързват с Кристиано Роналдо. Трябваше да започнеш точно така. Ако сме голи, бих приел да. Но облечени никога. Защото, облечени всеки защото аз и ти има какво да покажем и не се притесняваме и голи да застане пред камера. Именно, да, точно защото има какво да покажем. Кажи ми, какво стана с футбола? И ти ли прекрати кариерата си твърде рано, като мене, тъй като не виждаш стимул, не виждаш нещо, което да те радва и да те съблазнява да продължиш? Аз, за съжаление, се наложи да прекратя временно кариерата си, защото бях наказан, спряха ми правата и не можех да упражнявам професията си. През това време се случиха доста други неща и за момента остава така, че не съм на футболната карта на България, макар че все още играя, но в аматьорски клуб, в Вихрен съм аз. Ами, ти си нещо като Ерик Кантона, който е лошото момче и се завърна с бум и трясък. Пожелавам ти в най-скоро време да получиш добра оферта, защото знам, че достоинството е над всичко и ако не получиш добра оферта, ти никога няма да тръгнеш да играеш. Абсолютно така. Точно така и може би за това в момента все още не съм в някой професионален клуб, защото може би оферти не са си заслужавали и предпочитам да не го правя, отколкото за нещо, което не си струва. Кажи ми, с какво би искал да се занимаваш извън футбола и какво ще ти носи удоволствие? Ами, може би половин година се занимавах с... бях собственик на дискотека. Имах клуб. Искам и аз. Но, за съжаление, станаха едни проблеми, които се наложи да го затворя временно. Много от танцорките са те харесвали, са те искали и хонорарите са били спестени, като са искали ласки от теб, така ли? Ами, проблемите бяха от друг тип, но и от тези неща, които ти намекваш, също имаше вкъщи малко разногласие с съпругата ми, така че и ти си прав до някъде. Винаги е така, или едното, или другото. Пожелавам ти здраве, здраво семейство, да си живи и здрави децата ти, да те радват и каквото си пожелаеш през 2019-2020 да ти се случи. Благодаря ти, всичко. Благодаря ти. Благодаря ти. Нади, няма да говоря с теб, ако не ми научиш името. Дами и господа, започваме от начало. Клиника по ерго.
До мен е едно от най-скандалните, най-обсъжданите и най-красиви момичета на България. Лиана Николова, кажи ми днес, си тук за да вземеш награда или просто да уважиш партито и да хапнеш нещо от кетеринга? Ами тук съм да се забавлявам като цяло, нямам награди и никой не ме награждава, явно не ми оценяват красотата достатъчно. Ама добре, че си ти поне да ме снимаш и да оцениш нещо. Ами, аз оценявам хората, които полагат усилия. Кажи ми, с какво се занимаваш сега? Има ли еротични фотосесии? Ами, еротични фотосесии винаги има, но като цяло в момента съм предпочела да се занимавам с малко по-сериозни неща. Наблягам на образованието, уча журналистика и един ден се надявам да ме вземеш в твоето предаване, така, на стаж, нещо. Ами, добре, щом учи журналистика, заповядай, искам да видя няколко въпроса, които ще ми зададеш и как се справяш като репортер на предаването Интересно. Ти си? Аз сега много се притеснявам. Веднага, щом се притесняваш, питай ме. Добре, ще направим една мини визитка. Добре. Три имена. Славчо Христов Тошев. С какво се занимаваш? Аз съм бивш отболист и настоящ ти ви водиш. На кой отбор? Ами играл съм в отборите на Локомотив София, Славия, Ботев Пловдив, Емполи, Италия и националния отбор на България, разбира се. Леле, това звучи много, много сериозно. А в семейен план толкова ли си сериозен или предпочиташ да го отдаваш така малко по-несериозно? Ами имах една връзка, която беше 10 години с една доста популярна и обсъждана дама в България. Тя беше TV водеща, плейбой момиче по това време. След това имах също връзка от 3 години и половина. А в момента съм свободен и мога да си правя каквото пожелая, с който искам, само не с мъже, разбира се. Това е сбъдната мечта. Това е добро уточнение, определено. Ами като цяло май нямам повече въпроси, освен че аз последно време виждам, че ти си доста несериозен, но като цяло и май като имаше връзка, пак не беше от най-сериозните. Напротив, когато има човек, за който си заслужава да бъда сериозен, да бъда отговорен, аз съм. Но когато не съм длъжен на никой, гледам да се забавлявам, както го правиш ти, може би, както всички останали хора. Искам да взема максимум от живота и ако срещна някой достойен и хубав човек, с който да се разбирам, с който секса да ми е приятен, ще го запазя за себе си във времето. Това е... Леле, много мъдри мисли. Това означава ли, че Славчо Тошев е готов да се жени? Разбира се, ако срещна човека, който да ме кара да се чувствам добре, аз съм готов по всяко едно време, защото никой, ако има ламбургини, няма да се откаже от него. Но когато е нещо посредствено, нормално е да се откажеш, да не го искаш и така. Благодаря ти много за това невероятно интервю. Ще се радвам да се видим пак. Много се радвам това, което си е научила в университета като журналист. И каня те в някой от следващото предаване за практика, да застанеш зад микрофона и да интервюраш някой от моите гости. Ама журналистика ще практикуваме, нали? Айде, повтори го още веднъж. Ама журналистика ще практикуваме, нали? Ами разбира се, защото аз съм срамежлив, а пък и... Да, а пък ти си момиче с големи изисквания, тъй като предлагаш много, аз пък нищо особено, грозноват джентълмен, който е дебел, може би не е толкова привлекателен и така. Благодаря ти много. Кажи ми сега, имаш ли гадже? Харесват ли те твърде много хора и да се чудиш от 100 оферти, коя да приемеш? Ами, това дали имам гадже или не, ще го запазя за себе си, но в момента съм се насочила по-скоро в личен план. Искам да си приключа образованието, да се развия в определена област, която искам. Значи ли, че вече еротичните конкурси, прекалените фотосесии, на които си чисто гола, са зад гърба ти и почваш едно ново начало, в което ще си по-сериозна и ще се занимаваш с нещо коренно различно? Не, в никакъв случай не значи, защото аз смятам, че е много важно в днешно време, тъй като има много модели, еротични модели, е да можеш да покажеш точно този контраст между сериозното и несериозното и да има баланс между двете.
Какво най-много харесваш за себе си? Само едно нещо, много интересно. Аз предлагам хората и ти да прецениш какво най-много харесвате в мен. А не сама да си давам оценки, защото не смятам, че е много окей. Той беше участник в България. Една секс-бомба като теб, която е толкова желана, харесвана и искана. Той е напълно сняв. Колко пъти седмично прави секс? Е много интересно, че твори картини. Това е въпрос, който смятам, че съответства с личния ми живот и ще запази за себе си. Защото повечето хора свързват дадени момичета с много секс. Това вярно ли или не само? Да или не е достатъчно? Според мен това е по-скоро едно лице, с което ни свързват и то това лице реално не е истинско. Мисля, за тази маска, която е еротичната, това, което сме на сцената, няма нищо общо с това, което сме в реалния живот, вкъщи, пред роднините си, пред половинките си, така че според мен абсолютно не е вярно. Винаги ми било интересно, красивите момичета като теб, какви мъже си падат? По млади натренирани, с татуировки, бради и с по-малко мозък или по олегнали джентълмени, които знаят как да се държат, как да предразположат една жена и я карат да се чувства финансово щастлива. Ами като цяло, като бях по-малка, си парах по този тип, които са, нали, по-мускулести, по-визуални, изглеждащи по-добре мъже. Гледам и не мога да повярвам на очите си. Но в момента, ако един мъж не може да ме възбуди реално ментално, няма как. Тъй като има страхотно лице, те обръщам с лице към камерата да ти се вижда, тъй като ти има какво. Моля те, не се върти така с гръб, че аз все още съм млад и някои неща не мога да ги издържам. Глупости нямаш край просто. Без глупости, моля. Благодаря ти за хубавите думи. Надявам се, че не съм те притеснил твърде много и че съм ти бил от полза за практиката като журналист. Ами ще се радвам да практикуваме по-често журналистиката. Последното, което искам да те питам, какво искаш да ти се случи през 2020 година? Ами като цяло, както всяка година, всеки един човек иска да му се случи всичко на макс. Аз съм човек, който искам, обичам нещата да ми случат веднага и на момента, когато ги реша. И общо взето това, което искам да ми се случи, е да си завърша образованието на първо място, както уточних, да си развия собствен бизнес, който ще запазя в тайна. И последствие нещо може би малко по-сериозно, отделно имам интересни проекти. Надявам се бизнесът и да не е свързан с колежки, които ти ще шефстваш на тях и ще изкарваш милиони. О, не. Не. От това не се правят милиони, със сигурност. Аз ти пожелавам. Само Хю Хефнер ги е правил. Аз ти пожелавам да станеш тото милионер и да работиш само за удоволствие. И разбираш се, близнаци, къща, голямо куче в двора, имаш който да те слуша и много които да те желаят. Ами това е малко скучно, но добре. Благодаря ти. Благодаря ти и аз. Вече е поредното сексапилно момиче. Кажи ми с какво се занимаваш и номинирана ли си тази вечер? Здравейте, казвам се Станислава Андреева и съм Мисис България 2018 година. От един месец нося и титулата Мис Интернационал. Аз се занимавам с бизнес в сферата на недвижимите имоти, предприемачество и... А момиче като теб, с такъв бил, с такова лице и такива зъби, плаща ли се редовно данъците към държавата? Разбира се, иначе ще бъда задържана. Кое повече ти харесва? Да си на сцената или да си зад бюрото и да продаваш апартаменти, къщи или може би заводи? Ами, в интерес на истината, сцената е нещо, което е като тип хоби и това не може да ти бъде начин на препитание. По-скоро нещо, което да ти удовлетворява някакви мечти и желания да се изявяваш. Ако имаш достатъчно интелект, това нещо да го използваш да работи за тебе, може да ти помогне в бизнеса. Зависи от човека. Това, което искаш и сцената, която ти е мечта да покориш, коя е? Ами, за момента всички награди, които съм желала, съм ги получила и спечелила. Било в България, било на международна сцена. От тук нататък приоритет ми е да
развивам бизнес. Желая да съм бизнес дама. Това значи, че ти си достигнала максимума в конкурсите за красота, в събитията и от тук нататък вече няма таван, който да преследваш и се развиваш като бизнес дама. Може би последното нещо, което ми остава като някаква амбиция е да участвам в някое реалити. А какво мислиш? Съществува ли истинската любов или просто са взаимни интереси? Съществува, разбира се. Ти какви мъже харесваш? Умни, успешни, успели. Какво те възбужда най-много в един мъж? Това, което е постигнал или външния вид? Съвкупност е. Едното без другото не може. Защото повечето мъже харесват жената с очите, а повечето жени харесват това, което е постигнал един мъж и това ги възбужда. Искам да ти задам един въпрос. Заповядам. Съвсем откровено. Искам да те питам, така като гледаш една жена с такава визия и такива успехи, може ли до себе си да има един мъж, който не е достатъчно реализиран и той да се чувства спокоен и да му е добре? Ами, мисля, че може, разбира се, тъй като жената, когато истински обича, тя е всеотдайна. Но спрели сексуалната... сексуалната страна, започнат ли да си стават по един или друг начин безинтересни, тогава всичко приключва. Но докато има секс и влечение, тогава парите не са толкова важни. Абсолютно. Когато съм била най-влюбена, не съм забелязвала нищо материално. Гледам и не мога да повярвам на очите си. Да, така е. Понякога любовта казва, че е сляпа и глуха, не виждаш недостатъците на един човек, защото си влюбен и след това се осъзнаваш. Прав си! Желая ти всичко добре през новата 2020 година и наистина бизнеса, който развиваш, да се отвои, да се открои в близките години и гърдите да си останат същата големина, тъй като са достатъчно големи и красиви. Благодаря ти! Анелия Попова, която ще обяви победителите за двойката. Аплодисменти! Красимир и Паулина! Какво мислите за еротичните модели в България и момичетата, които се снимат голи? Само хубави работи мисля за тях. А като ги мислиш, правиш ли ги или само ги мислиш? В някои случаи ги правя, в други ги мисля. Според теб изкарват ли пари от това или се снимат само за слава и да се рекламират в социалните мрежи? Ами то едното води до другото. Като се снимат, след това хората ги познават, имат възможност да изкарват пари. Познаваш ли някои от еротичните модели на България? Знам, да. Той има такава фотография с тези. Коя от тези моделки познаваш? Кое име знаеш? Секунда. Говорим за момичета на Playboy, момичетата, които представят бельо и голите си тела, разбира се. Николета Лозанова, например. Да, симпатизираш ли някога? Симпатизирам и да, защо не? Някога имитирала ли си с нещо с устните, с миглите, с веждите, които не, си прави грима? Не. А според теб изкарват ли пари от това или го правят само за реклама? Със сигурност изкарват пари. Това беше всичко от мен и предаването интересно в нощта на секс бомбите. Очаквайте ни следващата седмица по същото време по телевизия Евроком. Предаването съдържа продуктово позициониране.